Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Life Simulator. Хората, които не са гледали миналия епизод, от сега нататък във всеки клип ще включвам ваши два коментара като съвети за определената игра. Като коментарите, които съм избрал за днешният епизод са следните. Че мога да си купя по-хубаво легло, да, така е, и следващият е да пускам реклами, когато съм на стрим, защото така печеля повече пари. Тъй, че това ще го тестваме днес. Преди това обаче да отида до туалетната и да се изкъпям. Дрехите ми малко са мръсни. Съвсем малко, не кой знае колко. Я да видим дали копачките работят. О, да, от тук ги чувам. Те са направо като някакви тирове. Освен това, доста хора ми написаха да си използвам точките от ляво, а именно скиловете. Да, знам, просто в момента не ми се харчат толкова пари, не бойте се. Ето сега, например, това нещо струва 1600. Миналият път се разкарах за копачки, сега няма да отида да се разкарам отново. Това тук е по-евтино и мога да си го тренирам. А това тук е дори още по-евтино и със сигурност ще го тренирам. Това тук е за повече сабскрайбъри, докато стримвам, така че тренираме и него. Охо! Събираме повече енергия от храна и струва само 400. Идеално! По-малък шанс да бъда хакнат, не е чак толкова проблем. Това е да харчи по-малко гориво. За момента мисля, че добре съм ги направил. Колко пари имаме обаче преди всичко? 3800, добре. Няма да харча повече, защото трябва да си купя и легло. А вие, ако искате още на тази поредица, разбира се, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че днес от 16:00 съм нажил в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И майчо, току-що патрука, не съм сигурен. И ако желаете, може да използвате промокодовете ми в OZONBG, които са Hex Summer и Hex PC Summer. Сега, тук имам храна, да, разбира се, и то много, която е малко мръсничка. И тази тук, окей, годна е за ядене. Тук ни липсва маса. Тези неща, за жалост, май не мога директно да ги продам, но поне мога да ги сваля долу, за да не седят на този етаж. Ето така, няма смисъл да грузят стаята. Вземи това нещо. Аз миналия път си снимах как са валутите. Защо компютъра се изключи, ако не е тайна? Когато вдигна една маса и компютърът се изключи, интересно. Този компютър е с характер, прави си каквото си иска. Това все още се оправям. Този климатик дали работи? Аз мога да го настроя. На 23 градуса би трябвало да бъде идеалната температура, не съм сигурен. О, студено е. Добре, малко май трябва да вдигна. Така, май по-добре, не съм сигурен. Не знам колко идеалната температура за тази жена. Така, влизаме в интернет. Да си нема повече модератори. Защото ние миналият път наехме само 4. Аз си мислях, че са били 20, но не са били. Без да искам. То е трябвало да съм извън стрими, на следващия ден съм могъл да го направя. Ето така. Идеално. Имам някаква такса. Интернета, $600 за боляме сърцето. Влизаме в Замазор и да видим. Най-хубавото май ще бъде $2000, нещо такова си представям. 2600. Заболяваме сърцето. Какво е това легло, бе? Това тук ми изглежда много шарено. Ще си вземете това. Аз нямам толкова пари. Чудесно. Базикам се. Така. Биткоинът колко пари е станал? Майко мила! Я да видя сега къде са валутите, че не помня. Аз какво купих? Лайткоин. Ох, пак му е студено на този, бе. Значи трябва на още по-топло да включа климатика. 27 градуса. Ето така. О, и съм гладен. Лайткоина съм го купил на 23.90. Мале, с две такива се нахраних. 23.90. Ау. В момента е спаднал. 19.60 струва. То по-скоро сега да бях купил. Dogecoin в момента е $1.07, преди е бил 93 цента. Абсолютно всичко се е вдигнало. Така че няма да купувам сега. Имаме ето този биткоин, който се надявам да ми бъде достатъчен, за да си купя леглото. Да, точно така. Това прекрасно легло. И друго, какво можем да вземем за
спалнята. Имаме шкафове. Това по-скоро ще ми трябва за тук. Ама са много пари. Много пари. Ами добре, да поръчам леглото. И с останалите пари искам малко да играя хазарт. Тъй като имаме 2-400 долара, ще купувам такива по 50 долара. Да видим. Не, 47, окей. Не е чак толкова голяма загуба. Но все пак е. Е, пак видях златен. Още един златен, още един. Оооо! За малко. Няма да коментирам. И през това време мога да включа стрим обаче, който да бъде just chatting, така че да изкарвам някакви пари. Така че давайте да се задействам. Опаля, камера, сейфаме стрима. 1080p, 60fps, just chatting. Така очаквам превод от 3600. CSGO. Абе, що ставам от компютъра? А! Защото с Q се става, интересно. Пре. Ами... я да видя дали имам клип за качване, за взимане на някакви пари, не съм сигурен. Нямам видео за качване, имам изкарани пари, нещо се удари в къщата ми. Пускаме стрима, който е Just Chatting. Фул камера, ето така, мале, изглеждам като гол. Олеле майко. И сега, докато си говоря с чата, ще отварям кейсове. Така, чат only стрим за момента. Надявам се токсичността сега да падне, тъй като има доста повече модератори. Борете се с токсичните хора. Орлиан донейшън, забравих да ги включа. Ай, сега това ще се случи. Така, нека им обясним, не знам какво им обяснявам, но тук още спечелих нещо за 5 долара. Сърцето ме заболя. Тем абсолютно всичко. Олеле, олеле, олеле. То не се спряха. Айде завъртим един от 200 долара. Тихичко, тихичко ще пръднем, за да не се чува. Не! 180, добре, не е чак толкова зле. Знаете ли какво? Нека минем ето така, да гледат кейс опенинга. Може пък това да ми донесе късмет, не съм сигурен. Хайде! Давай! Давай! Не! Определено не ми донесе късмет. Последни пари! И ще остана гладен до края. Моля ви се, чат! Дайте ми късмет! Късмет, късмет, късмет! 250, не, чак. Не, беше кой знае колко скъпо, но... така, банваме ги! Айде! Ще бъдем лоши, не ме интересува. Нека пуснем рекламка. Както вие, както вие ми казахте. Охо, 80 долара. Се очаква. Пак да видим. Надявам се наистина да ми донесе толкова. Сега минавам на фул камера и ще направим една CSGO игра. Кога ли ще вкарат нова игра тук? Нямам никаква представа. Да скрием чата. Давай, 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 давай. О, красота, колко много донейти. Да минем на гейм и да отидем на нормална камера. Пренасям се в този ъгъл и стартираме играта. 1200 човека гледат. Токсичността хем нараства, хем спада. Модераторите се борят. Тавайте надолу. Малко съм гладен, ама няма ядове. След малко ще хапна. Така, тъкмо да намери матч. Аз през това време да се докосна до този прекрасен хладилник. Опаля, не ме наяжда кой знае колко. Бяхте ми дали като съвет да си купувам друга храна. Да. Започна да го правя. Аз този път обърках страната обаче. Започнах като терорист, който по принцип не правя. Сега ще бъде интересно. Олеле. Забравил съм как е да си играя като терорист, между другото. Не трябваше ли тук да има? Олеле. Как му цели с гръб, бе? Пак ти гадината. Браво на нашите, браво на нашите. Изнасяйте, изнасяйте. А там наш ли е? Ми убих някакъв. Ама май беше наш.
то вече не е. Айде, джиджи. А, този път ще мина от сам. Енергията отново пада. Лека по лека. Мъртъв. Тук, доколкото знам, има още един. Добей, този мъртъв. Абе. Така. Три убийства. Убих четирима, играта свърши. Как става тази работа? Гладен съм. Айде, хора. Надявам се на вас да ми спечелите играта. Че е време за лягане и отутре съм в ново легло. Така, и нова храна ще ям определено. Але, стана много късно. 1500 вюра, охо, това е нещо друго. А токсичността не съм сигурен дали се е вдигнала или е намаляла. Мъртъв. Тук има още, нали? Оле-ле, тези ги избиха обаче. Какво се случва, бе? Този не ме вижда от тука, мъртъв. Мъртъв. Презареждаме. Гръб, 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 приятел. И би трябвало това да е GG. А, уцели го в кракът, 100 пъти не умря. Не, още един има някъде. Тука, нали? Нали? Оу! Какъв откат само даде, айде GG. Изи пизи, лемън сквизи. Ох, почти дигнах първи ранг. Не мога да повярвам колко ранкове изгубих само. Да прочета абсолютно всичко преди да спра стрима. За да видят, че го чета. И след това слагаме стоп на стрима. И... Добре, поне този път ме хакнаха след като спрях стрима. Опи. А, така, готови сме. Чао, чао! Този не му ли писна да се опитва? О, те още продължават, въпреки че съм спрял. А колко пари изкарах? Уууу! Парите от рекламите наистина са се вдигнали. 77 долара. Супер. Трябва да го правя по-често обаче по време на стрим, защото забравям. 700 долара от донейти и направо красота. Сега се чудя дали да инвестирам, тъй като на сутринта валутите ще са мръднали на някъде. Давайте, че стана 2. Нека видя коя е надолу. Това е било 12 цента. Стелара, той си седи 12 цента. Ще инвестирам. Колко? 1000... 2000 бройки искам от това нещо. Така. 2000 бройки на 12 цента ги купих. Супер. Мали, изкарал съм още доста биткоин. И е време да си лягам. Че герот ми ще заспи на бюрото и ще стане много лошо. Айде. Лека нощ. Сутрине. Време е това легло да го разкарам от тук. Така, не ми трябва. Отива някъде за... Отива да речем... Това какво е? Не знам. А, ето тук. Мога да го сложа. Като стая за гости. А това е още една стая за гости. Мале, ако можех да взема повече копачки, щях да взема толкова много. Право щях да си пренаселя къщата с копачки. Леле, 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 в каква малка кутия са го сложили. Уху, изглежда невероятно. Айде! Жалко, че не мога да пребоядисвам и да правя други неща по къщата. Щеше да е много яко. Да го завъртим, това е двойно легло, но за момента живея сам. Тъй като все още сайтът за запознанство не работи. Абе, тази рокля дали е изпрана? Не съм сигурен. А това е панталон, ако не се лъжа. Оу, много мръсно. И това е мръсно. Направо чудесно. Добре, нека тези ги изперем. Опаля. Пускаме. Бързо ще се изпере. Компютърът ми се е изключил. И това е заради леглото. О, да му се не види. А сега следващото нещо, което може да ми дадат като съвет. Какво да сложа тук? Освен шкаф. Който шкаф смятам сега да поръчам. Някакви сметки... О, биткоинът е паднал. Така. Догето се е качил. Лайткоина се е качил. Стелара, който купих, е паднал с 4%, но все още стои на 0,12. Аз какво имах?
лайткоин, който сега се е качил и мога да го продам на печалба. То са едва 50 единици, така че не кой знае колко. Почти нищо няма да изкарам. То трябва да се инвестира с много. Биткоина, който сега имам, е 800 долара. А общо парите, които имам, колко са? 1500, окей. Никога не съм играл това. И бих искал да го пробвам, тъй като не знам как се играе. Ще джойна с нещо малко, така. А, по-високо или по-ниско? Девятка. По-високо. О, добре. Lower. Добре, lower. Айде! А, що не спечелих, бе? Чакайте малко. Ама аз трябваше ли да си вземам по някакъв начин наградата? Не знам. Я тук да пробваме. Така, по-високо. Загубих вече. Самата стая се затваря директно. Интересно. Изгубих някакви бързи пари. Я да видим това. По-високо. Поп. По-ниско. Опа! По-високо. Не! Още пари изгубих! Тази игра обаче е на бая голям късмет. Заболяваме сърцето набързо. Дали ще мога да се джойна някъде тук? Имаме за 1700. Не мога, нямам ранг! Си поръчваме някаква вкусна храна, олеле, аз не съм ял. Кое нещо е на максималното? Че аз май не виждам такова. То няма! Ето, затова единствено смятам, че ми е най-на оферта да ям такива неща. Да речем, мога да взема 5 буритота. И да видим сега за колко време ще ми стигнат тези 5 буритота. Да потъркаме малко билети. Опа, 100 долара, опа, 20, опа, 100. Трябва ми 3. Айде, 100 така. Добре, как да си го взема? Защо не ми го дава? Това са го прецакали. Взеха ми парите! Не мога да повярвам. Блекджек. Ще играем. Десятка и 20. Айде! Директно влизам и печеля, какво да кажа? Още веднъж. Хитвам. Разбих ги направо. Гейца, победа! Гейрейте! Гейрейте! Кво да ви говоря? Блекджека е моята игра. Още една победа. Добре, победа за него този път. Ще удвоим залога. Всичко или нищо. Не! Последна игра. А така, браво! Браво! Излязохме на печалба с последната игра. Не мога да повярвам. Това беше рисковано. Ай, това би трябвало да е изправо вече. А така. Чудесно. Спервол! Сега това нещо, ако не ме наяде на макс, не знам. Уу, добре, доста ме наяде. Може би си е заслужавало. Сега ще разберем. Първоначално винаги ме нахранва повече, обаче после, когато почна да играя, е тогава си бере лайката. Ама чакайте, това беше храна, а не беше енергия. Тук малко бъркахме нещата, сега ще видим. Важно е енергията колко ми сваля. Айде. Директно пускам стрим, също заглавие не ме интересува. И влизаме в... CS ли пак да играем? То другите игри са ми някакви отвратителни. Буквално нямат смисъл. Поне CS са го издокарали до някаква степен. Опа, нови сабскрайбъри! Мале 1000 вилъра директно! Време за реклама! 100 долара в реклама, така. 77 долара, показваме рекламата, след 80 секунди мога пак да пусна. Забавлявайте се на стрима ми! Токсичността стана 14 000%, аз това не трябваше да го допускам още от самото начало. То направо се е взривило от токсичност. Айде на донейтите! Не, много малко. Така ми харесвате повече. По-често ще четем чата.
Кантартерористи. Айде да ги мачкаме. Отиваме на шорта. Правя един рун, чета коментарите, И пускаме реклами, разбира се. Следващата реклама ще я набича на Макс. Този как му цели? Оу! Оу! И аз и той... Умряхме. Браво! Чудесно! Прекрасно! И ме хакват! Муцка! Трябва да се свалям това приложение, с което мога и аз да хаквам, за да му го връщам! То не че има много пари да ми вземат, ама все пак. Ехе, тези донейти са прекрасни по 18 долара. О, спечелихме, браво. Това заслужава да пусна нова реклама. Ето така. Надявам се чата ми да не откачи много. Съжалявам. Трябва да изкарваме пари. 23 000 съба имам. Супер, супер. О, един на един кил. Водят ни с един кил. Този направо ги размаза. Почти умрях. Това не е никак добре. Мъртъв. Get right, уби някой. Тук има един. На 9 съм. Как съм на 9? Един бог знае. През някоя стена пак са ме уцелили. Ай, делате ми, бе. Това направо го обърнах. Давай, ти че аз съм на 9. Айде и ти! Той е само един. И кемпи на лонга, сигурен съм. Добре, бе. Защо трябва да си го причинявам? Ще изляза на P-Fire. А, няма го, бе. А! Измамник! Преместил се. Добре. Двама на един са, надявам се да го убият. Моментът на истината, да видя колко ще ме нахрани сега едно бурито. Дали си е заслужавал от тези 10 долара за бурито? Не. Определено не си заслужаваше. Значи 50 долара и дори не ми го вдигнаха на 100%. Погледнете, 87 енергия. Ето за това ви казвам, че няма значение. Важното е да ядеш. Пак дали ще бъде ефтино или скъпо, или месо, или каквото и да било, няма значение. Само си дарох парите, но ви доказах, че това няма значение. Къде са тези, бе? Добре, още един остана. Ето го. През стената. Не успях. Сега умирам. Айде, мачкай. 1800 вилъра. Директно вдигаме първи ранг. О, храна да поръчам. И да пусна нова реклама. О, 300 долара от реклами. Дай му. Тежко. Айде на моята любима храна. От 2 долара. Ихихихихи. Така, купуваме колкото можем повече. Това не ни интересува. Опа, играта си преместих. Чакайте малко. За 17 долара ще се ранявам много повече, отколкото... Fight. За 50, представяте ли си? Е, тая игра май не я... сложих както си трябва, но няма значение. Уху! Е, той мое, може ли го убия? Ето, разбрах как работи тая игра. Убивам наш, води се, че убивам техен. Аз се чудя защо, без да е показвало, че наши умират, те са умряли. Гледай са, то наше... Умря, добре. Сега разбрахте ли каква е цялата измама? Следващият рунд директно ще започна да пукам по нашите, за да видя дали ще спечелим. Сега този... Добре, убих го. Ама е, че съм гладен! А! Добре, интересно как беше дошъл, като не го видях. Тук не ми се вяра да има техен. Но ще убия наш.
и го дава за техен. Сега, къде ли е този последен симпатяга? Тук е бил. Нямам пари. Добре, бързо да го пукам. Не, не ми остана патрон за тоя. Тъмно се не види. Бързо, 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 бързо. А, енергия. Добре, бе, що не печеля, бе? Показа ми, че убих техни. Тъмно се не види. Май остана само един, не съм сигурен. Тази игра може и да загубя. О, крекери! Моите любими крекерчета от едно левче. Така, другите ги оставам тук. Идеално. А! Опа! Играта ме измами. Играта определено ме измами. Бих си нашите. Тук е само още, че не мога да мина. А! Къде отиде он си, бе? Умирай! И остана последен. Аз колко кила направих само... Минута и малко. Бързо, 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 че ще свърши времето и... Е, колко пъти, бе? Добре, спечелих. Ох, това беше най-напрегнатата игра, която съм правил до сега. И ми даде супер много пари. Не знам на какво се дължи, може би на много килове, които направих. Така, този го убивам. След което правя едно по-важно нещо. А именно... Рекламите! Айде още! $400 от реклами, само ех! Да беше наистина така... Мъртъв! Има ли още? Има! Мъртъв! Само че не го взех този аз. Добре, няма значение колко съм гладен. 59! Спокойно! Сега приключваме! А! Айде умирай, умирай! Браво, браво, браво! Изкъртих ги! Последен рунд! А, този наше кога беше? Нуждая се от баня. То жена ли няма да каже, че се нуждая от баня? Ей, като американски снайпер съм. Той е станал 3 през нощта! Как става това, бе, с 2 игри на CS? Той ако наистина беше така... На мен ми се струва, че никой нямаше да играе CS. 10 часа стрим! Майко мила, 2500 гледащи. Това е май рекорд. Не съм сигурен, ама много време продължи наистина. Тук имам адски много донейти. Мога ли да пусна нова реклама? Не, няма да пускам, защото е време да приключваме. Паша! Бързо, къде си Паша, Паша, Паша? Така, браво, спечелихме. Изи пизи, лема сквизи. Приключвам стрима и бързо към леглото. Бързо! Тъмно се не види. Че мисля, че към 4 сутринта някъде играта просто се прецакваше и всичко заминаваше на кино. Така. Айде, вдигнахме най-накрая първи ранг. $5100 получих! Моля? Дали? Хо-хо! $5171. Красота! Направо идеално. Тук има някаква смешна сметка за тока. $300, която дори нищо не може да ми направи. Следващото нещо, за което, нали, знаете, че може да събираме, е, разбира се, кола. Само $32,000. Ако така продължавам с стримовете, мисля, че без абсолютно никакъв проблем ще успея да ги събера. Качваме тези две видеа. Едно от което е 10 часа. Получаваме някакви $160, които са смешни по принцип, но какво да се прави? Пак са пари. Лайткоина се е качил още. Догито и биткоина са паднали най-накрая. Аз какво купих друго? Стелър съм купил на...
На 12 го купих, в момента е 10 цента. Аз предлагам да купя още. Имам 2000 бройки. Сега да речем, мога да купя 5000 бройки. Ето така. Бум! И в момента ставам с 7000 бройки. Това нещо стане ли 1 долар, ще спечеля 7000. От 1000 долара някъде инвестиция. Така че просто чакаме и да видим. Няма що. Ами да, и така. Следващото нещо на нас, което ни трябваше. Това какво е? О, да, ето това ми трябва точно. Купувам го. Само едно обаче съм купил. Аха, то е за всеки път, когато ме хакнат. Ясно. Това е интересно, значи другият път ще хакнем за първи път. Човека, който се опитва да ме хакне. Това е мястото за продажба на нелегални майнери. Трябва да го намеря някъде в града. Това скоро ще направя 1 биткоин, което е много добре. Ако взема още нелегални майнери следващият път, майко. Знаете ли какво? Искате ли за това да съберем пари? Да, определено. Та няма значение обаче, това ще бъде чак другият път. А вие ако искате да го гледате, възможно най-скоро не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.